Здравейте, YouTube, аз съм YotoBG. Тук с мен са Ръжава Песа, Данито и Кикьор БГ. Митко. Да. Кажеш по една дума, бе. Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Аз съм Ръжава Песа. От мен клипове мога да чакате някъде около 1-2, да кажем 10 дена след този клип. След този клип, който ще качи YotoBG. Да знаете, че аз може да снимам на Drakensang, на Hero Zero и да знаете, може да си инсталирам и на едно BlueStacks, някой може да знае, и да си инсталирам Clash of Clans и на нея може да снимам. Това беше от мен. Това нито ми намаля, нито нищо да го сложа. В този епизод ще се помъчим да направим 26 лева, но не обясняваме. Ще имаме определено време за снимане. Я трябва да си купа едно приложение за да снимам. Сега ще видим атаките в отбора. Трябва да видим на тези отбора. Колко пари е? Ти си събрал почти милиона. Сега 28 ниво. Ми так той ще настигне, бе. Майко. Да ме настигне. Абе, един човек. Все пак снимам. Кой е тук? Митко е тук. И аз. После ще минаме малко от тези мисии около. Ще имаме време. Хора, да знаете, че и от мен не очаквайте скоро епизоди на Clash of Clans, защото трябва да си инсталирам една програма, която трябва да снимам, а пък и трябва да си инсталирам едно приложение BlueStacks, дето е нещо като таблет на компютъра ти. Да. И трябва да си го инсталирам, трябва да си инсталирам приложението и да знаете, че да не са много дълги клиповете, защото няма много време и скоро почва. Да знаете, че този клип може да го гледате. Скоро вече е започнал, бе. Ние се извивахме ваканция, обник. Да. Когато свърши ваканцията, малко по-малко ще качвам, защото няма да имам много време. И да. Може и после да направим мите. После ще направим ли едно Drakensang, че така да заиграем? Добре. 70, 91, 42. Какво? 11 лева помощник. Да, вие имате... Аз с кой левел помощник получавам, бе? 60. Да, бе! Не. Да, бе! Не са ли променили това, бе? Аз имам два домашни любимица. Един имаме на първия една котка, аз не я дейтвам. Защото Колумбо се казва. Хора, това време за снимане е много гадно и затова трябва да си купа нещо. Сега не знам още колко минути остават, после ще видя. Да. Много малко време остава. Сигурно вече 4 минути и 30 секунди някъде. Да, той така да го пише. И да знаете, от нас не очаквайте много клипове, защото на мен ще пробвам, както казах на Майнкрафт, ще пробвам да се оправя, да мога да снимаме на него, защото... Да знаете, хора, аз също ще мога да снимам на Майнкрафт. Разбрахме. Мите, ти кажи нещо, бе. Ще видим колко съм
Добро утро. Колко си фешън? Йо, как си такова, бе? Как да смина името на котката? На котката. Ами... Аз къде знам, бе, човек. Питай Даниел, той е разбирач. Такова. Не бяха ли часовни показателите? Ами, да знай. Значи, сменя се името на... чай сега. Ти... Аз знам как се сменя. Еми, ти какво искаш да направиш? Примерно някакво име кажи. Еми, Кикиор, бе. Кикиор БГ. Не Как знам. с тебе? Също. Там виж какво е. Така хора... Кой в тебе? О, няма да стигне времето. Хора, може това да е за клипа, много тъпо стана. Ние само го уведомихме. И... Знаете, очаквайте още епизоди след 2 дена някъде. Вие ще ги гледате и очаквайте още много епизоди. Чао! Да, ти кажи чао. Довиждане от мен, аз съм Даката. БГ. Той е Киката БГ, аз съм Йото БГ и благодаря, че гледахте този клип, ако ще го гледате и чао.